така, дами и господа, здравейте! Аз съм MySite BG и ще играем в наш сървър, който няма да ви кажа IP-то. Да кажа ли? Да го напиша ли IP-то в описанието, хора? Добре, значи ще напиша IP-то в описанието и тъй. И сега строим нашия замък. Това строихме. Много мене ма кефи. Аз и кой беше още? Аз и ох, чайте малко да племя. Пич, стой, не мога да фана, къде си се скрил, бе? Ей то пичичка, ей го, ей там, ей тука. Точно с него направихме ето това мъжки. По моя. Омага, човек, как ще оградим целия замък? Добре, чайте малко. Да си таковам. Майка му стара. Извинете, дами и господа, че ме изкара от сървъра и след малко идвам. Казах след малко. И така, тук сме влязли в сървъра. Как ще спра? Ами да, тук само ми няма си може. Смисъл. Омега, човек. Извинете, че Майнкрафт не ми е на голям екран, просто искам да... Добре, IP-то ще бъде в описанието. Искам да питам, ще бъде... Всеки ли бъде такъв, смисъл... Всеки ли ще бъде на креатив? И сега пак ме изкара, и след малко идвам, дами и господа. Тъй пак съм тук, защото ме изкара за пореден път. Чао. Така ще се кача. Се горе стълбичките. Да, твоите тъпите стълбички. Желез боня. Аз убит кое. Ей! 13, аз вече съм 17. Аре, целима. И пак не цели. Кой бе? Трябва да направим енчантинг рум. I fucking this slime. Fucking this slime. I can get this slime. Извинете, ако пак той ще бъде фикснат със сигурност в следващия клип. И мисля да е това да е клипчето, само за да иска да това яко нещо, което не и което не е довършено. Админе, няма да ядеш на попъгън. И това ще е от мен. IP-то ще бъде в описанието. Абонирайте се за мен,
за това, на който ни тая. За баба му се абонирай, за абонирай, за мамко, за се абонирай. Това бе нас. Лайквайте и коментирайте! Чао! И сега пак ме изкара и това беше от мен.